Скъпи клиенти, представям ви един Янмар AF160. Вчера дойде от Япония. Абсолютно всичко е на оригинална боя, оригинални гуми. Ето, не е боядисван, но се вижда. 3 цилиндъра, дизел. В момента двигател работи. Абсолютно никакви пушаци. 4x4, 16 коня с фреза. 2018 година, най-новия модел. Много запазена машина, без ръжда, без корозия. Само на 646 моточаса. Отзад има навесна система с бутилка. Пусни вала да видят хората, че работи. Дай дигни нагоре. Ето, дигане, пускане. Абсолютно всичко работи. Пусни вала, горе от другия край. Ето, вала работи. Обратна посока има X3. Има си ролбари, може да се сложите навес. И така за този трактор. Който иска хубава машина, знае какво да вземе. Японецът си е японец.